Не спирайте, нека да са по-разтегли хората. Дайте клип момент. Документирайте. Нали? После трябва да има архиви. Леко се наумори. Чекали да запала покръг. Леко остана втората малко, бе. Други нямат. Само остава да каже 10 човека. Ти какви да правиш? Леко камера да стискаш в света, ще го колко. Прекараш ти, то да некъде да му вече видиш без да си защото си моби, кой ще се среща на отпадане. Аз сега ще казах на поле Тони вече на нищо, ще го да работи има. Уважаеми, моля ви да освободим магистралата. Всичко е. Продължават напред. Аз гледам къде си мисля, че си напред те снимаш. Уважаеми участници, нашият мирен протест продължава. Знаете, поканихме чрез медиите всички народни... И ние сме от началото и до края ще бъдем с вас. Желая успех! Присъединявам се към казаното от господата преди мене. Общината винаги е подкрепила и ще подкрепя всеки един жител от нашата община,
ще ви подкрепим, ще помагаме до там, докъдето не стигат възможностите. С вас сме. Благодаря ви. Искам също така да изразя и нашата подкрепа и също така моето мнение, че жителите на Телиш с нищо не са виновни за войната в Сирия и за кризата в Близкия, далечни, къвто и да е изток. Така че в никакъв случай не трябва да ставате изкупителна жертва на чужди грешки. Адриан Асенов се казвам от Атака. Уважаеми протестиращи, изказвам се от името на кметовете на община Червен бряг, като заявяваме още един път и категорично нашата подкрепа към действията, към нашата колежка Нели Дакова. Тази декларация и нашата подкрепа ние изразихме още в първия ден. Заставаме зад протестите, заставаме зад пълното информационно затъмнение, което беше до този момент и продължава да е такова. И изцяло подкрепяме жителите на село Телиш. Успех! От 15-ти многомандатен избирателен район. Значи ние ще чакаме и останалите 8. Да не си мисля, че ще им се размине. Защото ние ще бъдем тук всеки ден. И не да се надяваме, че няма да преминаваме към други граждански неподчинения по друг начин. Затова отново ги моля, господата от медиите, нека да пресъздадат точно това, което казвам в момента. Нека да заповядат в удобно за тях време. Ние сме тук и ще ги чакаме. Защото ние от понеделник предприемаме стъпки от името на цялото население на Телиш и региона да внесем декларации лично на министър-председателя на Република България, на президента на Република България, до омбудсмана на Република България и до комисията, до Хелзинския комитет всъщност. Така че ние продължаваме напред. Благодаря ви.